Предлагам да започнем наистина с боклуците. Цяла вечер ще говорим за боклуците на ГЕРБ и от ГЕРБ, но нека започнем с конкретиката в Хаджи Димитрово. Всъщност Хаджи Димитрово е и вододайна зона, но там смятат да правят, така казахме, сметище. Нека да чуем какво казват жителите. Колеги, дайте първия материал. Че аз не защитавам нито някаква къща, някакви отделни неща. Аз защитавам населените места. Тия населени места са и там, където живея аз. От години наред ние пиме, това е причината. Това сметище, бонищи, което не трови водата, което има толкова много заболявания в тези населени места, което е доказано. Не може тук да се издават разрешителни. Това е сухо дере, нищо подобно. Тук има такъв силен извор, който само тук на стотици метри водата излиза на повърхността, оттам влиза в река Азмака, оттам отива питейната вода, която ние пиме, ние Ямбол, Кабелия, Завой и т.н. и т.н. На здравето на децата и на всички хора, които живеят на територията на Ямболски окръг и дори и Сливенски. Понеже тук всичко питейната вода е в Тунджалаха долу. Няма откъде. Там се черпи, Ямбола се снабдява с вода, също и Сливена, но, уви, започнали са да строят тук, пък не трябва да го правят това нещо. Това сметище замърсява нашата питейна вода, замърсява въздуха, изобщо нашата плодородна земя също замърсява. Не сме съгласни повече да продължават тези мръсоти и тук. Наближават избори, 3 месеца остава до изборите. Извинявайте много, но ще усвоят евросредствата. 3 месеца преди изборите. За 3 месеца били са много тук. Ще направят ли нещо? Къде ще отидат парите? Както обещават депо, не завод. Ние искаме завод за пречистване за унищожение на отпадъците. С пречиствателна станция, с всичко, но не и депо за съхранение на отпадъци на 5 общини: Сливен, Нова Загора, Стралджа, Тунджа и Ямбол. Това са спонтанно 2614 човека за около 60 часа сиреч на минута и 10-15 секунди. Един човек спонтанно дойде да се подпише против това сметище. Интелигентни хора, майки с дечица, чакаха на опашка понякога, за да могат да се напишат имената и да се подпишат, че аз съм манипулирал хората. Аз не ги познавам тия хора. С какво мога да ги манипулирам? Просто им казвам: не искаме това сметище да е тук, защото това трови хората, трови ни водата, трови ще не трови децата в продължение на стотици години.